У нас техниката за електронен паспортен контрол на летище София е неизползваема. И нещо повече, на път е да спре да функционира изцяло, защото няма кой да я поддържа. Това научи нова отгранична полиция. Миролюба Венатова по темата. Човека! Ако сте гражданин на Европейския съюз и пътувате с паспорт, можете да избегнете опашките, ако ползвате техниката за електронен контрол. От 5 години такава апаратура има и в България. Но в най-добрия случай, вместо трите автоматични гишета, работи само едно. В Амстердам минахме много бързо, точно по този начин. Сега, когато работи тази апаратура, тогава се ползва, тя не винаги работи. По-често работи или не работи? По-често не работи. Техниката на летище София е купена с европейски пари. Струва 500 000 лева и от 2016 година вече е извън гаранция. От тогава прогресивно спира да работи, а поддръжката се оказва ничий ангажимент. От 2015 година системата без поддръжка. За първите 4 месеца на тази година са преминали повече от 33 000 пътника през електронните гишета само на Рогара София. Само от едното? Само от едното. А защо не работят другите? Защото няма компания към настоящия момент, която да поддържа тази система. Договорът с австрийската фирма, изградила системата, е сключен без да е ясно кой ще поправи апаратурата след гаранционния период. А междувременно фирмата вече няма представители у нас. 70 000 лева годишно предвидени за поддръжка на техниката вероятно не са достатъчно привлекателни и обявените обществени поръчки не се провеждат. Когато е подписан този проект, е прието, че какъв ще бъде сервиза на тази техника след гаранционния период, не е ясно. Не е ясно, разбира се. Трудно се поддържа нещо, за което няма представителство в България. Три различни фирми са изградили системите за електронен паспортен контрол на летищата в София, Варна и Бургас. Техниката на морските летища работи и още е в гаранция. Не е ли парадоксално? Със сигурност не е парадоксално, защото вие знаете, че примерно патрулните автомобили са най-различни марки. Те изпълняват своето предназначение. Дали ще бъдат доставени от една компания или от друга компания, мисля, че не е толкова значение. България е длъжна да ползва амортизираната техника на летище София поне още една година, защото покупката е финансирана по европроект. А поддръжката ще бъде договорена най-рано в края на тази година, обясниха експертите.